И здравейте хора, аз съм Minecraft Master и продължавам с моя от поредицата. Извинете, че малко се забавих от доста време не бях качвал епизоди, но няма обяснение. Само да ви кажа, или както сами можете да видите, поразвил съм леко сървъра. Имам няколко кръстоти. И ето, поразширих малко бараката. Тук е супички, и сямна. Както виждате, много не яждат. А тук е пълно с гъби. Мога да се правя много супи. Имах борба с един пайк. Чакайте, да се взема това. Гъба на дърво. Само да кажа, че тази къща няма да ми е постоянната къща. Ще бъде нещо като временна къща. После ще се преместя. Само да се поразвия малко. Но така, да не се отклоняме от темата. В този епизод ще потърся малко айронче. Нещо като мина ще си направя. Край, аз се отказвам. Няма да копам тук. Просто вижте какво тунелище е тук. И... Оф! Просто може би не избрах друго място да мина. Нямам късмет днес. Добре, днескашния епизод просто няма да правим. Защото разбрахме, че така е много тъпо място за минало, но поне събрахме малко ресурси и това е перфектно. Перфект! Сложа празна кофичка. Толкова хубаво да излезеш навън отново. Тия гробове осъзнах, че няма абсолютно нищо в тях, но поне изглеждат готино. Защо подявалите там видях огън? Още пръст.
В следващия епизод смятам да отидам някъде на там. Да се махна от това място, но е леко готино да си го призная. Но с тия гробове е много гадно. Сега си мисля, че някакъв Слендърмен ще дойде тук. Добре, сега какво да правя сега? The Pig! Добре. Някакви червени гъби има тук. Моля, плиз. Още пръсета! Оти да... Я да... Но малко дайте! Дайте нещо хубаво! Добре. Време да се връщам в къщи. Още прасета! Къде е къщата? Виждам прозорче! Да. Позната територия. Хубаво да си на позната територия. Ето си това за въглища и това пържото се пика. Печкуната. Печкуната! Добре. В този епизод яко фейлнахме в тази мина. Намерихме прасета. Сега ще изям тази пържо. Беше вкусно. Добре. И станахме първи левел. Имам първи левел от XP. Скоро ще имаме енчанти. Но да не прекаляваме. Това смятам да бъде всичко за този епизод от Momo World. Развиваме се бавно, но много славно. Почти ще направим този епизод, само фейлнахме в една мина. Но всеки епизод е важен, да не го пропускаме. До скоро!